Как Форекс пазара работи 24 часа в денонощието, от понеделник до петък? Както знаете, по света има различни времеви зони, благодарение на които работното време на сесиите се припокрива и по този начин ни позволява 24-часова търговия. Тук съм подготвил една табличка, която да разгледаме всяка една сесия, кога отваря и кога затваря. Първата сесия, която ще разгледаме, е Франкфурт. Отваря в 9 часа българско време и затваря в 17 часа българско време. След това е Лондон. Отваря в 10 часа и затваря в 18 часа. Следва Ню Йорк. 15 часа отваря, 23 часа затваря. След това е Сидни, Австралия. Отваря в 00 часа и затваря в 8 часа сутринта. И следва Токио, Азия или азиатската сесия. Отваря в 1 часа и затваря в 9 часа. По този начин се позволява 24-часова търговия.